Аз ги видях. Е, дано. Това е тотална психария, загледам се. Е така, глава, бе. Е така. Къде? Ето ги. О, копеле! Днес ще прекараме 24 часа в тази гора. Ще обиколим 7 езера и едно осмо, което видяхме с дрона. Ще отидем да видим какво имат, ще търсим едно животно, което е в червената книга и ще си правим барбекю и ще останем през цялата вечер. Ще заложим и един фотокапан, за да видим какво животно ще успеем да хванем. Виждал съм в тази гора много ловци, така че има и диви прасета, има и доста дивеч, който се надявам да ви покажем. На фотокапана вечерта ще заложим месо и ще го сложим близо до вода, така ще дойдат хищниците. Тръгвайте, разузнаваме всичките езерца. Сега стигаме до първото място. Това е най-голямото езеро. След това има няколко по-малки, но в по-малките има по-големи риби. А да видим дали това животно, за което ви говоря, е там и дали ще успеем да го хванем. Там няма да го ловим с въдица, ще ни трябва кеп, защото некалвена въдица. В червената книга е много рядко. Аз като дете съм го ловил адски много, но в момента изобщо го няма. Да видим тук в тези дървета дали ще излезе някоя штука. Ето я, първата. Ей, откачи се! Не, я засекох и се откачи. Имахме удар. Хванахме го. Ей, супер! Супер удар! И изобщо не очаквах. Просто така ме задърпа това щукле. Ударина е тая на лайф таргетката, зелената. Много реалистична клатушка и винаги взимат на нея. Ще им сложа още по-малка. Тая беше... Ей, спуснахме първата риба. Но има риби. Сега ще ги пробвам малко на кранкбайт. Е на тая слънчевка би трябвало да ударят. Тя е перфектна за тука. С това би трябвало да се хранят тези риби. Удари го. Сега го чукна. Сега ще повторя да видим дали ще иска да го вземе. Е тука точно в тая дупка. Чукна ме леко. Поведе го, обаче не успя да го лапа. Значи водех много, много бавно и тогава реши да удари. Сега ще пробвам и с ератик шайнера, обаче сложа малко по-малка клатушка, да може да го глътне. И сега ще влезна от друг ъгъл. Това е хулчек, изплува, плуваще и точно над водорасите може да извадите преди да се закачи. Аз ще пробвам тогава в тази туфа, щом си я харесва слънчака. Оказва се, че нямам златиста, тя е една от най-ловистите, но пък я имам на ключодържател. И сега ще сложим една тройка от другите размери и да я пробваме. Ще си ловя штуки на ключодържател. Да, видим сега тук в джунглите какво става. Ооо! 100% има штуки, обаче са невъзможни за хващане. А водата тук е почнала да цъфти. Ще пусна силикона додолу и бавно ще почна да го изтеглям. Е, тук трудно ще оцела през това. Ай, пробваме тук в тия дървета и бочумищите. Дали ще излезе някоя штука с риск да скъсам. Сега дойдох пак тук да я тествам и да видим дали ще успеем да я хванем. Сложил съм много малка примамка и да видим дали ще я провокирам или просто час пика на штуките приключи. Нищо, отиваме към гьола с зверчетата, които са защитени. Това е езерото, в което би трябвало да има тритони. Тритоните са в червената книга и са много рядки. Преди ги имаше много. Сега не са излезнали отгоре, ще се пробваме да ги гребнем с кепа. Ей! Обаче това ще има последното на тия обувки, което ще направим. Тук трябва да се дойде с... Определено трябва... Ох! Хвана! Хвана го! Ама не е тритон. Елате да ви покажа. Гранде. Почти като тритон. Е, така изглежда тритон. Ти луд си, бе, това е попова тритон. Лъжичка. Това е бебе тритонче. Попова лъжичка. Може и жабка да е добре. Ето е така изглеждат тритоните, само че имат още два крака. А това си е чиста попова лъжичка. И то е огромна. Още малко. Помежду другото имаме такива примамки, които са като попови лъжички. Е, тая още малко и растат предните два крака и става жабе. Тя ли е или просто на слуха? На слуха като боби. Второ гребване, хора, хванах бебе тритон. Ето ги тука са. Кеф, батко, кеф. Е, това е тритончето. Това е мега малко бебе. Виждате ли го? Виждали се?
Ето го, бебе Тритон. Значи тук се и размножават хора. Освен че ги има, оп, леле, какъв скок направи бебенцето. Бързо да го връщаме, защото е много мъничко и не трябва да го държиме на слънце. Страхотно бебенце. Мисията е успешна, ще се опитаме да ви покажем възрастен екземпляр. Те имат едни жълти точки. Само че ще трябва да си обуя гащеризона и ще се върнем след малко. А и останете с нас, защото ще си изпечеме ребърца, паржоли и още не знам какви, и наденички. Ще направим лагера, но за сега отиваме да ловиме риба. Гребвам още веднъж да видим дали ще успеем да хванем още един, да ви покажем по-едър и после се връщаме за големите. Този път обаче ще се опитам да влезна още по-навътре с риск да падна. Направо си паднах. Да, така и така съм на джапа. Държа се за папура тук. Оп! Хванах пак жабокрек. Тая па е още по-голяма жаба. Тая си е с два крак. Оп! Аре, тритончета. Идвайте тук, идвайте. Е така. Пак има нещо, което мърда. Голям тритоняк. Много по-голям. Значи две жабета. Ето ги. Жабе едно. А това жабе е пък по-малко. Обаче пъе с 4 крак. Той е готов. И сега ще излезна да ви покажа по-големия тритон, който и той е бебенце, помежду другото. Трябва да видим какъв вид са тия. Сега ще излезе да ви го покажа, че ми почнаха ме хапат водните бълхи. Той вече си е много по-голям. Но пак е бебе. Пак е бебе. И вижте крачетата как са му много неоформени. Едвам. Приличат на тези акселоталите. Акселоталите имат способността да се регенерират. За тритоните не съм сигурен, но ако отрежете крака на акселотал или опашката, дори и част от главата, се регенерира на 100%. Тук има воден бъхъл тук, дето много гадно хапе. Супер! Значи тук е пълно с тритони, хора. Пълно е с тритони. Прибираме го на сянка и го връщаме, за да не умре на слънцето. Мега яко. Връщаме се след малко. Целият станах кален, но си заслужаваш. Тая трева, която я виждате, реже адски гадно. Пълно е насякъде с нея. И сега като влезах в тая мърсотия, как ме щипе, просто не искам да ви казвам. А тя е много грапава и режеща. Айде да връщаме тритончето обратно. Тук мисля, че е добро място да сложим фотокапана и ще ви кажа защо. Ето това. Ако не се лъжа, може би е стъпка на някакво... Оп, изкочи една жаба. Тая дупка тук е стъпка на някакво животно. Понатам има още. Ще видим дали има такива лежанки на прасета. Но съм сигурен, че тук има диви прасета. Виждал съм овджиите, които ги гонят. Есента. Време е... Оп! Има всякакви животни, има язовци, има прасета. Просто трябва да видим евентуално къде са им пътеките, защото не сме овци. И да сложим фотокапана за вечерта. И да го вземем, даже може да го оставим след 3-4 дни. И тогава да го вземем, да сме сигурни, че ще хванем нещо. Преминаваме към следващото. То е по-голямо. Поне на мен най-много ми харесва следващото езеро. Пристигнахме на следващото езерце. Ще метнем отгоре, да не плашим рибките. Оп! Оставяме клатушката. О, тук имаше някакви дребни. Малко да потъне. Тя хубавото е, че играе докато потъва. На бавна проводка. Точно пред водораслите. И нищо. Те двете се обединяват, обаче явно рибата от тук, на това езеро, е отишла в другата посока. Тук е като мощче. Сега пробваме за кефали. Black Force мятам добре и 3 грама и 30. Затова го харесвам за универсалка. Сега ще пробваме дали има кефалчета тук. Виждал съм големи клензили, но няма. Пробваме на кранкове и ще продължиме към следващия, който всъщност има най-много риба. Поне според мен. Ще рискуваме и мятаме тук директно в клечките. Вижте какви хубави клечки и каква хубава джунгла. Ей, тук е и плиткаш. И вижте, водата тук изглежда бистра. А всъщност изглежда мега тъмно. Тук е имало наблизо мина Чукурово. Са вадили оран. Има оранова мина.
и в момента изоставане има изоставени сгради. Аз ще ви покажа кадри от там. Опа! Опа! Ето къде дивите животни пият вода. Майко! Тук има стъпки на прасет. Има и някакви фекали, обаче има и стъпки на диви прасета. Няма да видим. Не знам дали са диви прасета, но определено има стъпки на живот. И сякаш са се ровили тук. Може би ще е най-добре да сложим капана тук. Фото капана да го вържим за това дърво или за онова и да го насочим насам. Да стои през вечерта. Рано или късно ще дойдат да пият вода. Ако това има едната пътека, която идват, а така изглежда от тук на там, и тук си има някакви лайнца. Да, тук определено има животно, което минава. Ето, това даже е прясно. А това е много прясно. И добре, залагаме капана тук, освен ако не открием много голямо леговище на много диви прасета. И не знам, ако не хванем първата вечер, се чуя дали да не го оставим 4-5 вечери или една седмица и тогава да го проверим. Ще е интересно, стига да не ни го откраднат. Калвач, да се опитаме да го намерим, да ви го покажем. Но тук е едното място, където пият вода дивите животни. Видях бебета червеноперки тук, докато мятам рискови кастове. Там става нещо, сега ще отида да проверя, два пъти скочи. Отивам да проверя, ще мисля, че е кефал. Ще изпробвам да го хвана с кефалски воблер. Ако е штука, ще ми го гризне. Няма да слизам до това, защото конеше буквално. Ето тук. О, видя го, видя го. Огромни, е такива. Много ме е яд. Само го видях, е така на сянката, направо изтръпнах. Е такава глава, бе. Е такава глава. И след него, той като се отказа, излезна още един. Явно са тук и дебнат, но им хареса дранка. Просто много бех штракнал и то не удари накрая. Имам един шанс. Нищо на връщане пак. Аз и знаех, че са кефали по това. Не, не. Изтърва го. Да видя дали ще види с мамата са. Затова ми трябва Rockin' Force, сещаш ли се? Ей! Майко, хора, за малко да ми удари. Е, така ще го, не мърдай, не мърдай. Хванахме им цаката. Сложил съм малка муха, малък силикон на Нико с кука от това и за малко да го глътне. Това беше огромна риба, хора. Аз го наподол. Наподол го бе, чуй. Майко, това беше огромен клен. Чакай бе, давай. То това да не е, давай. Той се отдава на стърви се, знаеш как го резнах. Аз помислих, че с къса. Това беше огромно животно, поне 2-3 кила. Ще го зачакаме, той се оплаши. Направо ти казвам, обърна ме. Хванахме им цаката. Този път ме взе за сцопването. Я да видим дали ще вземе пак. Вижте как трепти, но се ободе. Беше огромен кленч, хора. Важното е, че успяхме да го излъжеме. За съжаление не успяхме да го изкараме. Майко мила, какво прасе ни е оплашил и другите. Ще минаме след малко на същата схема. Следите какво ядат рибите и как го ядат и им предоставяте същото. Ядат малки рибки, има малки рибки, предоставяте малки рибки. Ето тук на воблер даже не го и погледнаха след това, а като вързах малкото си плуващо силиконче на Нико и го метнах два удара, единия звуковен при пропадането. Общо взето това беше тип взема ловите на муха, паче на силиконче. Ем, повода ми е дебел. Обаче мисля, че няма да повтори вече. Трепта леко с върха и имитирам паднала мухичка. Ето, ето, ето. Оп. Още са тук, още са тук. И мисля, че
Е това, ето какво му слагам, вижте ги, какви са мъненки мухи на Нико. Сега ще сложа две обаче, за да може да ги сложим. Мене ме притеснява само, че въдицата е много твърда, а куката е много мека, защото е малка от клатушка. Може да не издържи, карвам го във възела да не се вижда. Така ще тръпти. Не, ма аз съм с 0,28. Ето ви бебе штука. Родено август месец. На другата вече са по 300-400 грама. Тук са още, смятате къв стучи береме вечерта, останете, ще е много интересно. Е, тук намерихме дупка на някакво животно, но е прекалено малка, за да е на язовец. Аз да не роба така смело, че ще вземе нещо да ме изчеласти. Много се надявам на вечерната камера да хванеме нещо. И виждал съм от фото капан, буквално как прасе яде месо на капан за вълци. Надявам се поне някакво животно да хвана, някакъв бозайник, да не е птица. Мисля, че има удар. Има удар, сега ще видим дали ще удари пак. Защото не успях да я набоцка. Хванах я! Дано не се откачи, майко, най-голямата штука, която съм вадил тук. Добре, бе, на Никото. Мале, страшен кеф, захванах и удара, страшен кеф. Искам само да ви покажа, това са едни от най-красивите рибки тук със страшна окраска, а костурите са уникални. Има червени костури, черни костури, костури албиноси, но са много редки. Ето от това щокле направим и страшен кеф. Удари ето на този силикон, обаче вижте с Rocking Force, понеже е малка рибката и при засечката си помих, че е голяма и горната част, направо я разжлембих. Искам само да видите нещо. Това е риба, около 300-400 грама. Искам само да видите нещо. Хващам силикона за опашката и изцяло държи рибата. Това е най-здравия силикон в света, хора. Няма по-здрав силикон от това нещо. Вижте за какво става въпрос. Държи рибата изцяло на опашката. Всички силикони, като ги щипна опашката, се късат, това не се къса. Това е най-здравия силикон в света. Нико, запомнете го. Говорил съм с японците да си направим наши цветове от този силикон. Не, че тяхните не са добри, но ще направим комбинация от 5 силикона в един пакет. Ще бъде нещо невероятно и ще поръчам много бройки. Страшно красива рибка, време е да я връщаме обратно. Пистолет, много важно нещо. Особено за по-големи штуки, не като тая. Айде, време е да я връщаме. Е така, като застане и вижте такъв камуфлаж. И не може да разберете, че е риба. Сега ще си почине и си отива на сянка. Да не слънчаса. Да не искат клатушката да взимат силикона. Ооо! Та е толкова дребна, че избяга в тревата. Толкова е дребок. Е това са... Опа! Рибите тук. Е това са average size. Просто е толкова студено, че от 10 години си стоят все е такива. Оная преди малко, която хванахме, ви казах, че е от трофейните. Е това са щоклетата. Ударина е тая клатушка. Нарочно сложих размера да е по-малък. 7 грамовата. Чакайте, че ми захапа ръкавицата. Той штучи. Ето го. Бе банката. Не е това клатушче. Изведнъж само. Цак, цак, цак. Но е страшен кеф. Тая природа, без значение дали въобще ще хванете, е много красиво. Започва с Г, след това ще ви издам и другите букви, така че останете до края. Предстои да ходим на изоставена сграда, да си направим лагер, трябва да намерим клечки, но преди това да върнем щоклето. Сега вече отиваме към едни от последните гилове. Може би и някъде там ще нощуваме и трябва да си направим заслон. Обаче не спирам да мисля за уния огромни клендаци. Тук е кал. Ако има прасета, тук ще идват да се къпат. Ще слезна само да проверя дали ришка тук. Да, тук има следи на някакво животно, но е малко. Може би сърничка. Или уния да са били сърнета, чифтокопитно, ама няма ги прасетата. А трябва да идват да пият вода тия гадове тук. Ето ги, бе! Ето ги следите!
огромни стъпки на глигоси. Обаче не са никак пресни тия стъпки на прасета. Трябва да идват тук да се охлаждат. Я да видим на там. Защото тук става все по-диво и по-диво. Не, няма, тук трябва да ришкат, да се вижда си. Значи яко това беше засъхнало все едно от преди 100 години. Тук става непристъпно. И дере! Добре. Не. Значи фотокапана го залагаме там, където ви казах. Добре, това не е ли голяма стъпка на живот? Ето, тук на една, втора, трета и натам продължавате. Значи фотокапана го залагаме там, където ви казах. С тия обувки се ходи много добре, хора. Опа, ето тук ще нощуваме. Усещам го. Имаме основите. Остава само да си построим останалата част. Това може би е направено от ловджиите. И тук има стоянката. Вижте. Тук даже, ето, нещо като люлка си има. Опа! Има и огнище. И е това ни е мястото, на което ще спим. Най-вероятно. Тук си е сериозен заслон, бункер. Даже няма да има нужда да го правим. Малко е на свлачище, обаче поне ще ни предпази от дивите животни. И може би ще си сложим такива зелени клонки, които да ни предпазят от вятъра, защото тук е яко духа или ще търсим нещо, което ще си направим ние. Но е, това е много яко тук. Много яко заслонче, което ще ни спести доста време. Само трябва да го подсигурим. Решихме да тестваме един шорткът и май се загубим. Ама да видим дали ще успее да ни отведе до колата, че да може да си вземем яденето. Тук нещо не ми изглежда на път към колата. По-скоро са някакви диви джунгли. Но сега трябва да си вземем яденето от колата, което ако се е разтопил леда, най-вероятно вече няма да става и тогава наистина ще оцелявам. Но поне да вземем вода, че тая определено не става за пиене. Мега джунгла. Даже не изглежда и да има път. Искам само да видите колко гъсти са дърветата тук. Тук вече сме в гората и буквално не знаеме на къде отиваме. Аз знам. Да, виждам. Затова гледаш телефона и пак ходи в грешна посока. Почти знаеш. Един час по-късно по прекия път и май сме на правилна посока. Само да изкачим този хълм. Обаче с тия верно имате страшен грип. Не, и тук не е пътя. И тук не е пътя. Супер. Тък му си мислех, че излизаме на пътя, но не. Продължаваме. Ето го пътя. Оцеляхме. Запалихме първи огън. Вечерта ще запалиме втори. Сега ще си изготвим нещо за обяд. То отиде към късния следобяд. И сега ще сготвим наденици. Паржоли, имаме и ребра. Е, това му се вика оцеляване. Много внимавайте с тия огньове, особено сега като с сухи клоните и абсолютно всичко, да не се запали пожар. Трябва много хубаво да се изгаси, ще вземем вода от гьола, ще го изгасиме перфектно, ще ви покажем и как става. За сега хубаво огънче запалихме, след малко продължаваме с мръвките. Сега ще си направим шишче за наденичките. По-дълго, че да не ни ври на ръцете. Ей, аз май фанах къса конка. Нищо е, това ще ми е шишчето. Ни му махаме кората. При мен е мое да избега наденицата. Ето, тук ще си набуча целият наденичок. Наденичка на клечка. Почти е готова, ще я остава още малко и мисля да сложим ребърцата. А тая според мен е готова. Умрели сме от глад, хора, не сме яли нищо от сутринта. Как ще издържим, ако трябва да си хванем храната? Ще ехме се и надеме с тия 2-3 щоклета, те си колкото наденички. За всяко щокле получаваме по-наденичка. Така че да не убиваме дивите рибки и без това са малко. Ето я първата наденичка е готова. Искам само да видите, ето като се приближи, още как и се стича сошчето. Първата хапка. Бая обгорена. Най-вкусното нещо, което съм ял. Чайте малко да си я почиста, че... Ето я как изглежда самата наденичка.
Опа! Ох, ей, тя чисто месо, бе. Понеже не сме взели абсолютно нищо. Нито хляб, нито нищо. Чакайте сега да дадем едно парче на оператора, защото съм сигурен, че се дави в слюнка в момента. Като гледа таз хубава наденичка изпечена. А дали се преизпече, а? Мале, нищо и ня. О, екстра. Дай тя, какво ли ме ребрата? Ай, сега слагаме и ребрата и отиваме да ловим, защото след малко ще се стъмни. Даже след малко ще падне слънцето. О, точно. Взех Rocking Force и се връщам към кефалите. Митака, оператора остана на огъня и той пък мята за штуки. Обаче тия кефали просто не ми дават мира. Това като го видях, е така глава беше, е така, това беше 55-ния звяр. И той лед ми удари и си помислих, че скъса също. Обаче не ги виждам да гонат. Мухите явно вече не падат там. И може би да е приключил мача. Ще мина от горната страна. Сложил съм и много тънко вогно. И ще заходя много по-далеч този път. 10-20 метра, така че дори и да не ме чуят. И буквално ще лазя до там. Стискайте палци. Ще настроя аванса, защото тая риба буквално може да скъса. Сложил съм две мухи и много по-остръко. Гледайте, това съм го бил изгубил. Добре, че се върнах. Ужас. О, тук са. Пожелайте ми успех. Първо мятане. Проследих. Дяго. Много са хитри. Трябва да го взема при падането. Тръпнах му буквално от устата. Ужасно, защо така е. Майко мила, Костур! Не! Бас, хора! Хванах му е бас! Първо си го помислих за щукле, след това за гигантски Костур и накрая ето какво излезна. Батенце! Ете тия силикони, това са правени. Хващат бас там, дето го няма. Гледайте как е сгънал никото. Майко! Не е истина, гледайте къде се с 2 грама глава Нико. Сега ще пробваме номера и с баса. Вижте му зъбките е тук. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Това е така налеченият големоуст Костур. Инвазивен вид, щатски, но внесен в България. Явно някой ги е пуснал и тук. И само искам да видите. Баса за опашката и не се къса. Сега дори да почне да подскача баса, пак няма да се скъса силикона. Толкова е здрав. Мега здрав и мега добър силикон. Е, няма такъв къвки, хора. Направо почнах да заеквам, защото тук изобщо не знаехме, че има такива видове риба. Мислех си, че е гигантски Костур от тея, но се оказа басмак. Аре, башчо, да те воем на скарата. Ти си инвазивен вид, от яра казаха, хванеме ли бас на скарата? Невероятно, но факт. Ето, на Бачиники. Бачиники горе за опашката, недолу на прешлените, горе за опашката. Не има такъв кеф. Езве! Как си метнах, тък му си правихме скаричката и викам чая да помятам така, докато станат готови наденичките. И лунгър, трето мятане, никендзърдзи, бум! Готови сме за лов на тритони. Дайте да отидем да видим дали ще може да ви покажеме големия екземпляр. А те имаха такива ушички като на акселотала, т.е. бели дробове.
искрено се надявам да ви покажа възрастен екземпляр. Ако трябва, пак ще нагаза, но вече може да се прибрали, защото слънцето падна доста. Тук има едно дърво, което може би мога да стъпя. Не, не е дърво, клони са. Лошото е, че не е дори и с тази пръчка, вратле, пак трябва да се мокра. Не, тук искам да проверя да видя. Тук обаче няма празна. Бръмбърче хванах този път. Няма да видим. Тук е много трудно, нямаме нищо. Не, нищо не е хванах така. Ето те там ще хвала да гребна. Най-импровизирания кеп. Водна болха. Според мен са се прибрали доста надълбоко в момента. Не, не ми достига много, не ми достига. И така нямам хубав грип. Хващам само някакви боболечки. Нищо от тритоните, за съжаление. Аз съм тук във водораслите, просто трябва да гребна по-голяма туфа. Но затова трябва да влезна вътре. Дано да не пресъхне това езерце, защото вижте, почти е пресъхнало и пресъхнали заминават единственото място, където има този рядък вид гущер. Тия ребра се пекоха точно 2 часа. О, котио. Хуйте манджи набавна, набавен огън се правят. Той е старало на сушеница. Не бе, добре, сочничко отвътре. Или ножа е много остър и дава такъв вид. Да. Ребърцата станаха 2 часа на бавен огън. Може да ви кажа, че съм мета. И глазурата е много хубава. Или сме просто много гладни и тук в гората. Леко пикантна е. След като хапнеме, се отправяме право към укритието, което видяхме. Взел съм си свитчер и зимна шапка. Докато стигнем там, може и да се е стъмнил. Продължаваме, връщаме се назад по геолчетата. Честно да ви кажа, не очаквах наистина тоя бас. Беше изненадата на този риболов. За първи път виждам такава риба тук. Втората буква от геола е А. Първата, да сте я чули малко по-напред. Много са яки геолчетата, дори да не хванете нищо, е страшна природа. Гледайте каква красота. Няма значение има ли риба, няма ли. Там има една тапа. Просто е много готино, е така за пикник, дори и да си дойдете с семейството, има къде да спрете близо колата и е просто райско. И си е доста добра прохладна, тук си е прохлада, цял ден не сме усетили жега в тази сянка. Отново съм с 3 грама глава и 10 сантиметра Никомино 9.5, всъщност 9.5. Няма да виж изгърми на още някой бас, много го харесва този силикон и штуките и басовете. Оп. Ей, ето кога да подконя там. И това си беше точно басовица. Сега ще момента пак. Може би ще момента силикон с утежнение. Е, сега почва да става интересното. В тъмното почват да се чуват и други странни звуци. Освен днеска през деня само кълвачи. Оп, там има хора. Про тук на дропшот. На никакво друго е страх, да не е. Това монтираме фотокапана. Да се надяваме, че успеем да хванем нещо. Е, тук съм взел и едната посиняла паржола. Ще храним. Ще храним. Ей, тук даже изглежда на тази светлина, изглежда червена, но повярвайте ми. Синьо е. По-важното, че не е готвен. Сурова си. Да. Сложиме сурова пържола, така че да привлечем някакъв дивач. Сложил съм си шапката, защото след малко ще стане кучи студ. София го дава да е около 13, тук ще падне на 5. Ще спиме с зимни шапки. Ето това ще ми покажа как се монтира. Не, че и ние знаем, това ще ни е за първи път. Вече влезнахме много навътре в гората. И стигнахме до така нареченото ни убежище, което е построено от клони и което ние ще доукрепим и там ще пренощуваме. Ще направим един кръг в гората, потъм да се разходим с челниците, да видим
нощната гора, защото тя е много по-интересна. Дано има луна, имаме някаква видимост и да видим я птици, я животно и да видим дали капана е хванал нещо. Въпреки че се съмнявам, трябва да го оставяме за повече, поне за 3-4 дни. Разговора по телефона високо и шушкаме и прасето да идва срещу нас, брат. Никаква логика не е. Точно ни чуеш и избега 2 км, кучите са го подгони. Това сигурно бракониери. Там на широкото изчака 5 минути, видим някакво раздвижване, ако има хора, поне да не гърмат. Чакай, чуя. А? Ходи човек. Не знам, мога да са такива равномерни стъпки, не са, бе. Е, ние като говорим, ще разбера, че сме хора. Е, това е много опасно. Никога не идвайте. Есента тук, особено както на острова на прасетата, така и тук. Защото не е добре. Хората, само като шушнете и могат да ви застрелят. Ловджиите, те си им пада пердето и откачат. 100% са подгонили, това си беше длиган. Обаче са го подгонили надолу с кучето. А това не беше какво и да е куче. Ело къде тупа клена, виеш? Поред мен е... Те тук е такъв диагонал, човек огромен, трошеше. Е такива дървета падаха, защото събареше клони тук, мазал. Бра. Да, точно. Опа. Точно там, където отиваме, ние точно там го подгоних. Но това го гонат. Мислиш ли, че има такива невъзпитани хора? Е, 100%. А ти ако си от селото, кой ще спре стрелиш тук? Те и дървата си го. Чоплят. Да, виж, си чоплеха, имаш един бус с дърва. Обаче интересното е, това няма. То ще ни чуе диво животно и ще избяга от нас, брате. А това идваше към нас. Аз е така на острова едно, подгониха го кучетата, скочи в канала и преплува и излезе 10 метра от мене на свиня. Това даже го имам на видео. Това ако мине през тебе, знаеш какво става? Това довиждане, патриоти повише. Е, там ни е кемпа. Няма светещо прасе, няма как да ни обърка. Я да видим, пържолата не са барнали. Фотокапана също, което е по-добро, че и него не са го барнали. Тихо, брат, отсреща ли? А? Кво е това, бе, брат? А? Къде? Не знам, някъде там. Ето ги! О, копеле! Ето ги! О, копеле! Прасета! Това къде са? Елени, бе, пич. А? Виждаш ли? Елени, дай го един, го осветявам. Не, елени, нагоре са. Къде? Ето ги, точно къде е свет. Само го чука грути. Брат, чакай. Yeah. Светни, светни, светни. Светни тъпи, айфон не мога да снима. Аре, бе, една там са. Майко мила! Чуват се как грухтат, брате! Мале! Ама те като ги осетихме и тръгнаха нагоре. Майко! Те си едва ли пият вода? Брат, едно... Тихо! Я угаси! Угаси! Не, тръгнаха нагоре, вика, чупат коли! Брат, това бе, поне 5 прасета, поне 5! Едното го видя, бе, едното си го заснел 100%, ако си снимал там. Не знам. Ако си снимал там, къде цветих си видя. Човек, мене честно да ти кажа, направо ми настръхна косата. И така пожаха ми растат иглички. А само като те чукат, а тут само... Не, май. 100% се чутко. Не, бе, то едното, ако си снимал къде цветих си видя. Аз ги видях, разбираш, аз ги видях. Е, дано.
Аз ги видях, обаче камерата дали ги е видял, не знам. Много бройки. Да, обаче съм чул. Ти ли какво? Още. Това не знам, ама направо ти казвам, добре, че не беха от нашата страна. Аз оттакарам да минаваме от тази страна по принцип. Бабе... Това е не човешко, просто бе, да чуете как бутат гората и то животни. Телефон, човек, момента, в който ги чух само тихо. Да, бе, аз винаги като тръгна да говоря по телефона, ти ги виждаш, бърте. Ай, тихо и мале. Ама това го видяхме, това беше ненормална работа. Това беше ненормална работа. Защото аз едното го видях, това където го освети централно. Mm-hmm. Да, но и камерата да го е фанал. Майчице! Том го объркахме за Елен. Сметни, какво праси? Да, ама баяна горе ходиха, видели? Много, да. И се чуха и туши. Е, може и те да са ни чули отпреди това. А? Може и те да са ни чували и да са си държали някаква дистанция в животните. А просто понеже наклона е голям и да им е тегаво да преминат. Или пък да не мога слезнат. Може реално. Да не мога се качат толкова лесно, защото чули падаха клони въртле нагоре. Те ходяха като танкове врачи. Да. И сега поставиш тук на това нещо и тук да има някаква лудница. Щяха да изядат месото тия гада. Майко. Да, да не се учат да ядат месо, докато ние сме в гората, че това е да им хареса. Това беше... Ама този път поне ги видях. Трябваше да ги върнем от другата страна, трябваше да вържем. Не, да, аз не бих си правил никакъв майтап тя. Не. Ние си прикаше орда, дето щеха да ни правят на пъздър. Да, със сигурност. Оставаме им паржолата и да се махаме бързо, защото почна си става мега страшно в гората, особено след тия прасета. Те идват от там, където от оная страна, ние сега трябва да минем от оная. Да. Ле. И так ти мина през етва, ако те беше ухапала тая горска тарантула. Гледай как си правим мрежата. Ето как изглежда езерото през вечерта. Лудница. Я свет ни е тук близо. Всички штуките са като препарирани. Мога да видим някоя штука. Я светни е там, че нещо се едно светка като... Не, е там, светни се едно светка очи на животно. Чак в другия край на гила. Виж? На апарата се вижда. Е там. Както залезе слънцето, тия са вторите. Първото го чу там. И второто пак, докато говорях по телефона тук, обаче тия ги видях. Те бяха слезли според мен да пият вода, брата. И слизат по този бряг, защото тук не минават хора, защото е така. Mm-hmm. И са били тук. И те кога почнаха, ти ги чу, докато говорях по телефона? Да. Как шушкат? Пошушкахме човек. Да, ние като отидохме до капана. Да. Те явно тогава са се оплашили. Те са бишли долу. И ние като сме отишли до капана и те са почнали да... Драскат нагоре. Ма вижте, ни се разколебаха, доста време ги светихме и ни гледаха и те нас. Ние доста време ни се стоим, а буквално на телефона е някакви секунди. Да. Просто тия 5 секунди ни стоиха много. Майко, дано да са плашлив. Да, ние викаме. Ни стоя, то направо ми най-жи, като си те бил. Да, то стоя. Така си. Да, точно е то. Точно е то, стол, като го видях така във въздуха и направо. Ободряващо! Вече ободри. Вече не е фън. Не е тук нагоре, трябва да мога. Не е фейк острова на прасетата. Абе, верно, позводи. Е, ти бате галото. Ей, ти знаеш какво? Ти обещава хората да им кажеш другите букви от локацията. А. Ами каза, първата буква е Г. Втората е А. Да, и трябва. Бъра А. Абе, къде е? Габра. Е, от тука, не е? Не знам. Дах малко по-надолу даже. Не. Ето. А, не, това не е мост. Това е другото мостче. Брат, почва да ми свършват ръцете обаче. Дай.
Да знаеш. Чакай, веднага вадим хиели. И ти го намирим. Меко казано, и двамата насрахме. А дори не бяха от нашата страна. А в момента ние сме в техната къща, не те в нашата. Те се думат и на мач. Не знам с тия раници колко бързо мога да се покатериме по тия кокалашки, ама като видим зор ще го видим. Как върчат харти райзове. Как върчат харти райзове и дронове и гимбали и всичко. Човек. Не знам, ама... Това беха огромни животни. Факто, че го объркват с елени. Вика го объркват. А ти какво стоиш, че стадо елени? Еми те има тук, аз съм видел сърни някакво пъти. Сърни ли? Да, има. Да, да, ама. Сърните не бутат дървета, брат. Бате, къде си беше? Бете, Ерики, е верно. Добре, бе, тук е пълно с прасета, бе, човек. Не трябваше да седнат и там, че. Къде? Аз съм на вид да минаваме да търсиме шорткът и да се изгубиме, ама да ходим срещу положната посока. Не, ще ни светим от очите с фенер. А това е точно ето тук. Да, да, точно с фенер ще ги оплаши. И ще си такова като атрактант точка. Да ме види по-добре да се прицели. Да се прицели, батко. А така, ходи към тех точно. Точно натам отива. Друга идея ми още? Да търсим шортката и да се загубим. Което изглежда в тия дървета напълно постижим. Жабета ли? Но това са дървесни жабета. Дървесни ли? Но това е дървесна жабка. Сър, те виж, че са като кората на буровете. А, да. Спи друг път. Според мен си спът през деня и сега излизат. Сега е тяхното време, брат. През деня си къркат и си седят някъде в някаква кал и в някакви леговища и сега излизат да бродат и да ядат. Е такива като нас. Трюфели. Трюфели. Ето го огъня е 0 на 0. И костите също. Хора, Старлинг! Чакай, ако угаса светкавицата. Да. Виж как се движи това, човек. Ако за първи път го виждаш, си е баш НЛО, а? Виждаш ли ги на тъм? Не мисля, че ги виждам, да. Ми аз ги виждам как върват, човек. И се отвижат си се и то харабийската. Вики се едно звездите в колона по един и си се стрелката. Това мога да е сега още много пъти го покажем. Що? Е, защото няма повярва човека. Ама ти, то не се ли вижда всека вечер? Не знам. Аз за първи път го виждам, човек. Това е тотална психария, заклеен се. Да, ако не си чувал, че е Старлинг, направо си припадаш. Еми, Старлинг са това са сателитите на Мъск. Къде? Виж, е тук, където ти е, до тях върви един страничко, където е излезнал от строя и върви с тях да. Скорост. Да. Хора, видяхме НЛО. А, те е уници. Много неидентифицирани летящи обекти. А? Един се едно назад, а не, он си е статичен. Аз за първи път го виждам това, брат. Лудница. Да, поне така по гиловете се ориентираме, иначе шанса е никакъв. За да стигнем до там, до където искам. Ей, сега трябва да влезем е там в тъмницата, братле. В тъмното, в големия бучумиш и да излезем от там, нали? Uh-huh. Е там шанса да се изгубим е голям. Uh-huh. Давай, тръгва. Мочо пак с тия. Нещо шумка, ма не е прасе. Дай, не. Ема как да е тук, като прасе пада планината. Да, тия бяха някакви невъзпитати. Не коплетата да ни заобикалят, брат. Това вариант не е добър. Добър. Чай, че гледа какво. От ниско го пуснах, не съм го удрил, ама... Бързина! Чакай! Майко! Хора, е това беше брутално. Буквално ги видяхме тук на 20 метра от нас от среща на Гьо. Гутница!
прасета и то огромни. Да, сме ги заснели. Или поне да сте чули как грутят и как чупат клоните. То това няма как да не сте го чули. Мамо! Е, това е екшен! Екстрим! Какво говори ли тебе? Това беше приключението. Сега си лягаме и оставаме капана да снима. Какво това не капана? Това ще видите през нощта, да се надяваме, сме го настроили като хората, ще го ползваме и на други места, ще отидем на острова на прасетата, там поне знаеме къде минават от канала и мисля да отида тогава на 1 октомври или някъде около лова, като почне лова на диви свини, да го сложим и там да гледаме шоу, ще го закрепа на някакво място, на което със сигурност минават хора и животни, ще му сложим сим карта, така че да следиме. Помежду другото, веднъж така го сложихме само за 2 часа, дори едно GoPro и се оказа, че хванахме кмета на селото с любовницата му. Тогава ходихме да държиме голямата стъпка и отивахме да плашим диви животни отгоре и бяхме сложили GoPro-то уж на пътеката, където ще мине. Обаче не мина, ми мина един с една моторетка, с една жена отзад нагоре по чукарите и се оказа, че кмета отива с любовницата си някъде. Голям гаф. Хора, екстра е. Ако не беше това наклон, добре, че е тая града, иначе щях да падна по някое време в гьола. Направо се едно бобслей и се свличам. Добре, че е тая града тука и тя ми действа като стопер. Аре, гасите! Ще видим дали нещо се е хванало на капана.